Coraima Torres. Osvaldo Rios. И Хенри Сото. Серийният филм Касандра. По идея на Делия Фиайо. Участват още Раул Хикес, Кармесита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Илена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Ескулано и други. Режисьор Грацио Д'Анджело, 83-ти епизод. Кой е този мъж? Приближете се. Иска да говори с вас. Седнете. Ранду, това са документите. Сумата е на втората страница, долу. Разбрах, че защитаваш Касандра. Да. Вярваш ли, че можеш да докажеш невинността й? Надявам се, че ще успея. Предполагам, че искаш да получиш аванс. Какъв е хонорара ти? Не искам нищо. Защо? Причините са отличен характер. Не си могъл да я измъкнеш от затвора. Сумата е прекалено голяма, както вече видяхте. Аз ще ти дам парите. Вие? Да. Как искаш? Чакайте. Момент, не знам дали трябва да ги приема. Какво те спира? Всичко това е доста необичайно. Не знам кой сте вие. Не знам какви мотиви имате да дадете такава голяма сума, без да искате дори уверение, че ще ви бъде върната. Не искам да ми я връщаш. Още по-зле. Това е прекалено странно. Извинете, адвокате, не е нужно да се съмнявате в него. Той е приятел на Касандра. От цирка. Познава я от дълго време. От дете. Те представяха заедно номера с ножовете. Въпреки това, Томас, не мисля, че мога да го реша сам. Въпросът е много деликатен. Може би бих могъл да приема сам това щедро предложение, но предпочитам да го обсъдя с нея. Кажи, че си говорил с Ранду. Кажи също, че свободата е дар по-ценен дори от любовта.
Тя ще разбере. Добре. Ще се върна, щом получа отговор. Изпрати го. Добре, всичко се развива. Чудесно, Росаура. Тя няма да излезе до началото на делото. Адвокат Оливера е определил много висока гаранция, за да не могат да я освободят условно. Да, госпожо, но как е успял? Възползвал се от сериозността на престъплението, защото това убийство е жестоко, предумишлено. Застреляла е сина ми в гръб. Боже, какъв ужас. Луис Давид отиде да даде показания. Вярвате ли, че ще я обвини? Разбира се. Няма да има избор. Тя се е признала за виновна. Нима, какво е казала? Разговаряли са в килията. Изглежда, че Луис Давид я е притиснал и тя си е признала. Какво е признала? Че е убила Игнасио. Защо се плашите? Нервна ли сте? Единственото, което мога да очаквам, след като ме затвориха тук, е поне малко спокойствие. Струва ми се доста неприятно да заспя, а когато се събудя да видя в килията си мъж, когато не познавам. Не вярвах, че посещенията ви дразнят толкова. Те са ми забранени. Моето не. Защо? Защото съм адвокат на обвинението. Въпреки това, можеше да ме попитат дали искам да ви приема. Не можете да откажете, госпожо. Законът ми дава право да ви разпитам. Господин Контрерас ли ви изпрати? Представлявам госпожа Ароча и господин Контрерас, естествено. Дойдох да уточня някои неща и да ви уведомя, че след като не можете да платите гаранцията, още днес ще бъдете преместена в женския затвор. И то веднага. Офелия, кой е човекът, който ще измъкне Касандра от затвора? Не знам. Томас не пожела да каже името му. Каква е тази тайнственост? Каза, че иска първо да говори с него. Но е убеден, че той ще помогне. Значи е мъж. Изглежда. Офелия, това са много пари. Вероятно, той има много пари. Прекалено много, защото Томас беше убеден. Защо ще даде толкова пари, за да помогне на Касандра, след като ни я познава? Нямам представа. Аз също се чудя, но явно Томас знае какво прави. Да. Важното е да измъкнем Касандра оттам. Да се върне при нас. В дома на Елвира, заобиколена с обич, с удобства. Ще може да роди детето си, както се полага. Колко й остава? Около 2 месеца. Делата се бавят. Трябва да направим всичко възможно, да изпестим болката, да стои затворена там до тогава. Офелия, аз вярвам, че Манрике ще успее да докаже невинността й. Той е много добър адвокат. Много е интелигентен. Да. Знаеш ли, искам да дадеш на него документите за развода си. На него? Защо? Как защо, Офелия? За да ги прегледа? Онзи мъж, съпругът ти е безсрамник.
и може да иска да те изиграе. Не, не. Да, да, да. Ти трябва да имаш много добър адвокат. Той сигурно вече си е наел някой, който е извъртял всичко в негова полза. Но... Не, никакво но. Манрике ще защитава правата ти. Аз ще го помоля и той ще се съгласи. Да, но... Освен това, няма да ти вземе нито сентаво. И ще можеш да разчиташ напълно на него. Защото искам да ти кажа, че... Трябва да бъдеш много внимателна с тези неща. Да, да, госпожо, да, да. Не, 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 това вече е уредено, да. Аз знаех, че няма да могат да платят гаранцията. Да, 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 да. Да. А причината? Да, да. Разбирам, да. Мисля, че няма да има никакви пречки. Да, но ви съветвам да бъде в мое присъствие. Да. Да, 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 да. Вижте, госпожо, може ли да стане сега? Ще ви чакам тук. До скоро. Добър ден. Радвам се да ви видя, адвокат Оливера. Как сте, адвокат Алонсо? Какво ви води насам? Дойдох да видя клиентката си и да й съобщя, че мога да я освободя още днес. Мисля, че няма да бъде възможно. Тя беше преместена в женския затвор. Как е възможно? За Бога! Сега всичко се усложнява, защото трябва да отида и после... После да... Добре. Довиждане. Значи подписа обвинението. Касандра ме накара да го направя. Тя ме принуди, почти ме предизвика. Аз я питах, питах я. Опитвах се да я накарам да ми докаже, че е невинна, но стана точно обратното. Разкръщя се, че тя го е направила, че тя е убила Игнасио, че той е заслужавал да умре, че е бил наказан. Каза също, че мога да я обвинявам колкото си искам, но Манрике ще я защити и ще я освободи. Не съм очаквал подобно нещо от Касандра. Аз също, Ектор. Аз също. Въпреки всички доказателства, въпреки че всичко беше против нея, знаеш, че аз отказвах да го приема. Но щом си отишъл при нея с добри намерения, защо се скарахте? Касандра ме упрекна, че съм се сближил с нея с намерението да я обвиня, да я накарам да си признае. Заяви ми го. Каза, че единствената ми цел е била да я притисна, за да си признае. Това е вярно. В началото беше така, Ектор. В началото беше така. Когато дойдох тук и се представих за Игнасио, исках точно това. Но ти знаеш, че чувствата ми бяха истински, Ектор. Ти знаеш колко много се измъчвах, дори бях готов да забравя клетвата, която дадох. Но защо не го каза? Защо? Какъв е смисълът? Може би е по-добре да мисли така. Да мисли, че целувките ми, ласките ми, любовта ми са били фалшиви. Че всичко е било планирано, за да я измамя. Невероятно е, Ектор, но Касандра и аз се превърнахме във врагове. Да. Но ти продължаваш да я обичаш. Какво значение има това сега? Какво? Красивата и крехка нишка на любовта, която ни свързваше, се скъса. Сега трябва да бъда силен и да довърша започнатото.
Аз сложих подписа си под документа. Трябва да бъда силен и да стигна до край. Съдбата ме принуждава да я нараня Ектор. Да я нараня и да я вкарам в затвора. Здравейте, госпожо. Може ли да влезем? Разбира се. Докато чаках, получих позволение да я посетите в килията. Добре, да вървим. Знаете ли, адвокатът ти беше тук преди малко. Господин Алонсо. Искаше да я види, но аз се възползвах от отсъствието на капитан Сантана и му казах, че вече се е преместили в женския затвор. С каква цел, адвокате? Той каза, че има човек, който ще плати гаранцията. Кой? Не каза името му. Съмнявам се, сигурно е лъжа. Добре, адвокате, водете ме. Нямам търпение да приключа с това. Насам. Благодаря. Мислих, че посещенията са забранени. Успях да накарам да пуснат госпожа Ароча, имайки предвид, че целта е изясняване на фактите за това. Как е дядо? Как се чувства? Какво става? Как е той? Ако се надяваш на него, забрави. Алфонсо е парализиран и няма да се възстанови лесно. Нищо чудно в състоянието, в което се намира, смъртта да го изненада скоро. Така че не очаквай никаква помощ от него, от Луис Давид също. Няма нужда да споменавате за него. Знам го. Скоро ще те изведат от тук и ще те откарат в затвора. Ще останеш там до началото на делото. Не е много приятно да лежиш в затвора, особено в състоянието, в което се намираш. Не е нужно да го отбелязвате. Ако това е причината за посещението ви, можехте да си го спестите. Не, идвам за друго. Искам да ти направя едно предложение. Помните ли Рандо? Рандо? Рандо... циганинът? Да. Ще станеш майка. Носиш детето на мъжа, когато си мразила. И когато си убила. А той беше най-скъпото за мен. Ти няма да обичаш това дете. Сигурно го смяташ за пречка, от която би се отървала, ако можеше. Добре. Аз съм готова да се погрижа за него. Разбира се, при едно условие. Никога да не признаеш пред властите връзката си с Алфонсо. Искате да вземете детето ми? Ще го приема. И отгоре на всичко ми поставяте условия. Защото е дете на Игнасито, носи неговата кръв. Ако можех да залича от него всичко свързано с Игнасио Контрерас, за да може да бъде само мое, само мое. Виждам колко мразиш това бебе. Добре, аз ще реша проблема ти. Но помни, че никога не бива да разкриваш историята с подменените деца. Боите се, Ерминия. Макар, че дядо не може да говори, вие се боите от истината. Не можете да го докажете. Не се боя, че ти, приятелите ти, адвокатът ти, ще успеете да докажете, че е вярно, защото социалният ми престиж, моралните ми устои, ме закрилят.
Разбира се, много ми е неприятно, че името на семейството ми е забъркано в такава грозна история. Така е. Историята е много грозна. И никой не би могъл да я измисли. Тя е реална, Ерминия. И вие трябва да се срамувате от нея. Не желая. Би трябвало да се разкайвате и да имате огризение на съвестта. Стига. Имай предвид, че дойдох да ти направя услуга. Благодаря, но няма нужда. Това дете ще остане с мен. При мен. Никога не съм си помислила да се отърва от него. Но... то е моето дете. Расте в мен и аз го обичам. Реших да забравя всичко. Това дете е най-скъпото, което имам. Забравих всичко. Няма нищо по-важно от това велико чувство, което расте в мен, заедно с детето ми, което ме изпълва. И ме кара да се чувствам горда, че ще бъда майка. Мислиш да го родиш в затвора? Ще те осъдят на много години, нима ще го гледаш в затвора? Аз вярвам, че Бог е справедлив. Но дори да стане така, най-доброто място за едно дете е да е близо до майка си. Значи, отхвърляш предложението ми? Да. Благодаря ви много, но не ми е нужно. Вървете си и ме оставете на мира. Правиш го, за да можеш да кажеш, че си внучка на Алфонсо, нали? Само за това. Това е друго. Искам детето си, защото го обичам. И никога няма да го дам на никого, най-малко на вас. Виж ти, явно обвиняемата смята да се защитава, като използва майчинството си. Вашият адвокат ли ви посъветва? Не сме говорили за това. Стига, дълги години упражнявам тази професия и съм наясно с всички трикове. Адвокат Алонсо знае, че една майка, седнала на банката на обвиняемите, е доста трогателна гледка. Не смятам да трогвам никого с детето си, господине. Напротив, вече няколко пъти изричате с патос думата «дете». Макар че това дете е от човек, от мъж, когото сте мразили и презирали. Не сте ли мислили, че това дете може да прилича на баща си, госпожо? Да, мислила съм го, да. Но едно дете се обича, защото е дете, не защото е красиво или добро. Вие би трябвало да го знаете по-добре от всеки друг, госпожа Ерминия, и да не идвате да ме обиждате с предложенията си. Вие, която сте обичали безумно, един зъл и жесток човек като Игнасио, най-вече вие би трябвало да уважавате майчинското чувство. Добре. Да си вървим, госпожо Роча. Нямаме повече работа тук. Ще повикам охраната. Манрике, а Касандра? Освободи ли я? Не можах. Преместили се я в женския затвор. Господи, какво ще правим тогава? Ще отида там. Хема, ти толкова много искаш да я видиш, така че мога да те взема с мен. Ще ми позволят ли да я видя? Мисля, че мога да го уредя. Ела. Мисля, че там са по-разбрани. Манрике, толкова ти благодаря, че си помислил за мен. Отивам да си взема чантата и идвам. Да. Здравей, как си? Защо питате? Сякаш ви интересува. Мислиш, че не ме интересува? Казахте, че сте негов брат. Че сте мой чичо. Че ще идвате да ни виждате. Да, права си, Лилия Роса. Извинявай, виновен съм. Но станаха толкова неща. Няма значение. Мама и аз не желаем да идвате нито вие, нито той. Той идва тук само заради Хема. Само
заради нея. Идва да я утешава, да й казва мили думи, макар че оставил мама. Без да го интересува, че страда. А тя е най-добрата жена на света. Кажете му да не идва. Да не идва повече, защото иначе ще кажа всичко. Ще кажа абсолютно всичко на Хема. Разбрахте ли ме? Ще й кажа всичко. Какво? Какво ще ми кажеш, Лилия Роса? Хема, става късно. Защо не тръгваме? Не, не. Искам тя да ми каже. Само за минутка. Забелязах, че Лилия Роса се държи много странно с мен и искам да знам причината. Лилия Роса? Лилия Роса, моля те, кажи ми какво трябва да знам. Говори. Хема. Не дай да мълчиш, Лилия Роса. Сега е моментът. Бъди искрена с мен. Лилия Роса, кажи ми. Не плачи. Не плачи, скъпа. Говори направо. Бъди откровена. Моля те, не плачи. Да, тя е много изнервена. Какво стана? Не, нищо, нищо. Лилия Роса? Заведи ме. Заведи ме, Томас. Заведи ме, стаята ми. Изведи ме от тук, моля те. Какво стана? Чух я да казва, че смята да ми каже нещо. За какво ставаше дума, Манрике? Не, не, нищо, глупости. Тя е много чувствително момиче. Разстроена е. Да, тя е много изнервена от всичко. Извинете я. Да. Сигурно е заради баща й. Между другото, Манрике, той най-после смята да се разведе с Офелия. И аз искам да те помоля за услуга. Да я защитаваш. Онзи мъж може да я излъже. Способен е на всичко. Да, да. Ще видим. Хема, хайде, става късно. Трябва да тръгваме. Да, да. Марике, какво каза Касандра? Приели? Не можах да я видя. Преместили се я в женския затвор. Да, отиваме да я видим. Измъкнете я оттам. Направете нещо за нея. Да. Да вървим. Довиждане, Офелия. Довиждане, Томас. Да вземе детето ми. Сякаш ми прави услуга. Да не е полудяла. Като си помисля, че исках да се отърва от него. Че бих могла дори да й благодаря, че ще го вземе. Детето ми. Детето ми. Няма да порасне в затвора. Бог ще ми помогне. Манрике ще докаже невинността ми и ще ме освободят. Ще посветя живота си на детето. Ще бъда мила, но не прекалено. Искам да бъде добро, честно, благородно. Ще се опитам да променя лошото, което може да наследи от баща си. Ще бъде мое творение. Едно красиво и щастливо дете. Ще расте до мен. Когато всичко приключи, когато изляза от тук и...
Влез. Извинете, господине. Идвам да ви кажа, че вечерята е сервирана. Благодаря. Извинете. Росаура. Да. Предполагам, че си доволна, нали? Защо? Толкова настояваше Касандра да отиде в затвора и го постигна. Там е не защото аз искам, а защото го заслужава. Госпожа Ерминия ми каза, че когато сте отишли да я посетите, тя се е признала за виновна. Виждате ли, бях права. Но ако все още страдате, че тя е затворена, не се безпокойте. Изглежда, че скоро ще излезе. Адвокат Оливера каза на госпожа Ерминия, че някой ще плати гаранцията й и ще я освободят. Така ли? И кой е този човек? Сигурно адвокат Алонсо. Той би дал живота си за нея. Вчера се занимаваше с това. Може би и тя вече е в дома му. Да. Покани го веднага. Забави се много, адвокате. Какво искате да кажете? Нима сте действали сам? Аз? Какво бих могъл да направя, освен да чакам? Възложих го на вас и смятах, че след час ще се върнете за парите. Беше невъзможно, защото... Какво стана? Отказа да приеме помощта ми? Не можах да видя Касандра. Отидох в следствения отдел и там ми казаха, че е преместена в женския затвор. Бях там, но не я намерих. Не знам какво да правя. Как е възможно? Затова дойдох да ви попитам. Реших, че може да сте се отчаяли, да чакате и да сте решили да действате. Аз ти се доверих. Ти си законът. Ако го бях направил аз, тя вече щеше да е свободна, като вятъра. Нима? И какво щяхте да направите? Не знам. Но ние, циганите, винаги намираме начин. Не е толкова лесно. Първо трябва да се борим за Касандра, спазвайки закона. Ако направим друго, можем да й навредим, вместо да й помогнем. Имайте предвид, че те имат добър адвокат. Имат пари. Аз също имам пари. Ето, вземи колкото трябва и я освободи. Вече не знам дори къде е тя. Трябва да я потърсим. Знаете ли какво си мисля? Адвокат Оливера ме е излъгал. Той ми каза, че е била преместена в женския затвор. Излъгал ме е. Но защо? Защо не се опиташ да разбереш? Вече е късно. Потърси го по телефона или се обади в отдела и попитай за нея. Направи го. Да, имам номера на този мъж. По-добре да го попитам директно. Благодаря. Така, ще го попитам. Ето, телефона. Благодаря. Под дяволите. Загубихме толкова време.
Не трябваше да я питаш. Касандра не прие любовта ми. Но съм убеден. Убеден съм, че щеше да приеме помощта ми. И аз щях да бъда щастлив. Щях да се радвам, че е приела нещо от мен. Кога се случи? Дойдох да й кажа да си събере багажа, защото ще я отведат и я заварих така. Мъртва ли е? Не, не, в безсъзнание. Ела, помогни ми да я вдигнем. Ще я сложим да легне. Трябва да повикаме лекар. Да. Внимателно, моля ви. Ага. Вие как разбрахте? Не сте сигурен? Тогава защо ми го казахте? Вижте, адвокат Оливера, нямам никакво желание да споря с вас, но ще ви кажа мнението си. Вие играете мръсно. Повтарям ви, че нямам време да... Да. Добре, но настоявам от сега нататък да внимавате много, адвокат Оливера. Негодник. Какво каза? Нищо, увърта. Негодник. Твърди, че чул някого да казва, че са отвели Касандра в женския затвор. Но той ми го потвърди и каза го като факт. Не знам с каква цел ме е излагал. Какво ще правим тогава? Направи нещо! Сега ще се обадя в следствения отдел. Тя сигурно още е там. И ако е там, какво? Ще занесем веднага парите. Ще подпишем гаранцията и... Какво? Свързали се? Момент, звъни. Какво ти е? Къде те боли? Спокойно. Изпратих да повикат лекаря. Ето го, идва. Какво става? Дайте ми куфърчето. Спокойно. Къде те боли? Спокойно, спокойно. Ще те прегледам. Звъни, но никой не вдига. По дяволите. Не, прекъсна. Но, Манрике, как може да няма никой? Трябва да има. Вечер има само един пазач и... Да, знам какво ще направя. Ще отида там. Манрике? Не, ако отида там, аз са я преместили. Трябва да разбера. Трябва да получа информация, да знам къде да я търся. Да. Но тази жена е на път да роди. Гледахте 83-ти епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Сърчеджиев Сера, преводач Силвия Илиева, тонен режисьор Светомир Цветков, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Entrégame tu alma, la sangre de mis venas.
fluye como lava por nuestro amor. Reina.